Слава Тебе, Всемогъщи Боже, слава Тебе, Свята Тройца, един Бог в три лица. Събрали сме в името и достоинството на нашия Господ Иисус Христос. Молиме Те, Отче Святи и Праведни, погледни на нас през кръвта на Исус, помилвай ни, прости ни и благослови ни. Господи Исусе, подари ни благодат за слушане, за говорене, за молитва, за хваление. Благодарим Ти, Господи, че имаме тая възможност да събираме в Твоето име. Молиме Те да ни помогнеш да опазим вярата до край. Амин. И да наследим вечния живот, който Ти си обещал на всички ония, които вярват. Ние сме събрани тук, защото вярваме в Тебе, вярваме на Твоето Евангелие. Помогни ни, Господи, да го опазиме чисто и пълно Евангелие, такова да вярваме, такова да проповядваме и да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, за да минеме през тесната врата, да вървим по тесния път, защото изкушените и съблазните този свят са много, те нахълтаха и по църквите и ние знаеме, че мнозина, за съжаление, ще отпаднат. Ние Те молим и за работници, защото нивите са презрели, а има нужда от работници, Господи, които Ти да осветиш, да ги благословиш, да ги привлечеш, да ги поставиш, да работят, защото народа е жаден, чака и няма кой да му занесе живата вода. Благослови това наше събрание, бъди с нас и ръководи ни. Молим Ти, Души Святи, Ти да ръководиш събранието, прости ни, когато забравяме, че се намираме в Твоето присъствие. Да, Господи. Помогни ни да се свещаваме, да се опомняме, за да не би вместо благословени от тук да си излезнем с натоварвания. Ние Те молим и за болните, за страдащите. Молим Те, Господи, за тия, които са тук и за тия, които си ги няма. Там, където са, помилвай ги. Молим Те за всички наши сънародници в България и по целия свят. Пази ги, помагай им и особено уния, които Те търсят. Ти си ни обещал, който търси ще намери, който хлопа ще му се отвори, който иска ще му се даде. Придай вяра на всички тия, които имат нужда от изцеление, от утешение и от благословение. Помилвай сестрата, която има проблеми с домашни проблеми, храносмилането, докосни се до стомаха й и цери стомаха й. Помилвай я, Господи, дай съвършено здраве и съвършен мир. Вразуми и тази жена, която е вземала заем от ней, се прави на разсеяне и не го връща, да се свести, ти й говори на сън, в нощно видение, да си върни заема. Молиме Те за друга сестра, която има проблеми с колената, с зъбите, благослови я, помилвай я и цари я, дай съвършено здраве, молиме Те за Николай. Господи, дай пълна победа и пълно изцеление. Благодариме Ти за тия наши сестри и братя, на които Ти си чул молитвите на църквата. И Те благодарят на Тебе, а и на нас, че ние сме се помолили за тяхното спасение и церение. Бъди с нас в днешния ден. Помагай ни, Господи, да се доближим по-близко до Тебе, да Те познаваме по-добре, но най-вече и Ти да ни познаваш, да не би в съдния ден да ни кажеш, че не ни познаваш. Господи, пази ни от всякакво беззаконие. Изобличавай ни
за да можем да се свестим и да се опомним. Пази ни да ходим в чистота, в святост, в благоговение пред Тебе. Благослови, помилуй ни и освети това събрание. Амин. Добре. Значи първо на тия, които търсят, нали, молитва в чудбина, чука, жетвари в огряла нива. За тази сестра, която има проблем с стомаха, спряла мелница. И сестрата, която е взела заем, брадвата е забита на дръвника. Просто брадвата е забита на дръвника. Ами дай Боже тя да бъде предупредена, тази жена да се опомни. И ние сме свидетели на такива хора, взимат пари на заем, не връщат. И те си имат оправдание. Господ Исус Христос казва, давайте на заем и не очаквайте да ви го върнат. И там Перезадната църква един мил брат, наред от всички взимат заем и не връща. И пастера го извикал и казал, бе, брате, тук се оплакват много брати и сестри, назимал се заем и не връщаш нищо. А то така пише, бе, брат. А то пише, бе. Ма Исус казва, давайте на заем и не очаквайте да ви го върнат. Какво вие трябва да изпълнявате словото? А той му казал, само че има още нещо, което пише в тая Библия. Какво друго пише за заемите? Праведният се смилява и дава на заем, а нечестивият взима и не връща. Взима и не връща. Кажи, брат, нещо. За стомашните проблеми виждам такава питка, която ти месиш за Господната трапеза. Да. Дали е такава? Виждам питка, такава, кръгла. Господната трапеза трябва да си редовна. Да взимаш Господна трапеза. Нали? Ние знаем, че оттам се получава много често и целение. Ние се молиме тялото на Исус, взимаме, за да оздравеем. То беше разкъсано заради нашите болести и за нашите страдани, за да получим и целение. А пък не мога да кажа какво означава тая брадва за тая твоя приятелка, но Господ ще я предупреди по някакъв начин да се опомни, да се свести. Тя да няма възможности, хубаво, но тя има ли? Господ си знае как, как да го направи. Така на живота била свикнала тя да живее. Аз бех без работа на времето 6 години и свърших всички пари, защото дадах един оброк. Всеки ден ще давам за Божието дело, абсолютно всеки ден, по някаква сума. И като бех без работа, парите свършиха и останах с един лев. И сложих единия лев на масата и казах, Господи, тук е писано, да не мислиме за другия, за утрешния ден, защото Господ ще промисли. За утрешния ден ми трябват 5 лева за ядене и за 5 лева за разноски. И пристигна един брат и казва, а бе, ти ми даде 5 лева на заем и аз тая нощ не можа да спа, че не съм ти ги върнал. Ети 5 лева. Идва друг и казва, а бе, ти ми купи книгата Ку Вадис и тя струваше 5 лева и не можа да спа. И не мога да спа, трябва да ти върна да ти плата книгата. Иди ми носи 5 лева. Имате на 25 и на жителите. Тихо. Идва една сестра. Ти ми дай часовника на съседа, който моя съсед е часовникар. Ми оправи часовника, ама аз не съм платил. Не съм платил. Така че Господ може да и да я накара да се опомни, да свести, да не мога да спи и да си върне заем. Но ако е необходим. Добре, сега да попеем. Рождественската песен.
следващото, знаем ли я? Да. Малко градче. Oh,
за мен бе деня. Yeah.
501. От човеците няма да има успех против Божиите раби. Защото началника на живота е наша защита. Продължаваме наред. Днеска сме втора част на пета глава от Евангелието според Евангелист Лука. Един ден, когато той получаваше и седяха там фарисеи и законоучители, надошли от всички села на Галилея и Юдея и от Йерусалим, и той имаше сила Господна да изцелява. Ето, някои донесоха на постелка един човек, който бе разслабен и се опитваха да го внесат и сложат пред него. И като не намериха отде да го внесат, поради навалицата качиха се навърх къщата и през покрива го спуснаха с постелката насред пред Исуса. И той като видя вярата им рече му: човече, прощават ти се греховете. Книжниците и фарисеите почнаха да размишляват и казваха: кой е той, който богохулства?
Кой може да прощава грехове, освен един Бог? Исус, като разбра помислите им, отговори им и рече: какво размишлявате в сърцата си? Кое е по-лесно да кажа: прощават ти се греховете ли, или да кажа: стани и ходи? Но за да знаете, че Син човечески има власт на земята да прощава грехове, каза на разслабления: тебе казвам, стани, вземи си постелката и върви от дома си. И той стана веднага пред тях, взе това, на което лежеше, и отиде от дома си, като славеше Бога. И ужас обзе всички и славеха Бога. И като бяха изпълнени със страх, казваха: какви чудни работи видяхме днес. До тук. Моля да седнете. Господ Исус Христос обикаля Юдея, Галилея и проповядва Божието царство. Проповядва Евангелието, което се придружава с чудеса и знамения. И така той влиза в една къща, където ще проповядва, но хората са се научили, че вече стават много изцеления и го търсят, за да се докосне до тях или те да се докоснат и да получат изцеление. Но веднага, след като се е разнесла славата му, книжниците и законоучителите и фарисеите също отиват и го търсят, за да го хванат в нещо, за да го обвиняват, тъй като те не вярват, че той е пратен от Бога. Некъде в притчите ли пише: всеки успех под слънцето поражда съответна завист. Така че ако имате в нещо успех, пригответе се да ви завиждат. Но моята баба казваше: по-добре е да ви завиждат, отколкото да ви съжаляват. Така че живеете така, че да ви завиждат, а не да ви съжаляват. И тук фарисеите бяха дошли от завист. Как така този народ тръгна сред тях? Тех не ги слуша, не иска да... Те говорят, обаче народа бяга от тях. Исус казва: защо бяга? Ами защото са наемници. А наемника не го е грижа, не го е грижа за овцете. Той работи за пари. А истинският пастир дава душата си за овците. Той се гриви за тях. И така бяха се събрали много хора и един парализиран човек, неговите приятели са му казали: ето сега, тук Исус е в една къща, да отидеме да се помоли за теб и за да ти изцели. Явно той също е вярвал, Исус знае кой вярва и кой не вярва. Но не можаха да го занесат при него поради голямата навалица. И тогава те се качиха на покрива, разкриха покрива и с въжета спуснаха парализирания пред нозете на Исус. И евангелиста казва: като видя вярата им, като видя вярата на тия четирима души, но също и на болния, защото Исус няма да каже на човек, който не вярва или хули Бога: прощават ти се греховете. Като видя вярата им, каза на паралитика: човече, прощават ти се греховете.
Ето, Исус вече се изявява като Божи син. Но човеците не могат да го приемат. И фарисеите, и законно учителите, и книжниците разсъждаваха. Кой е той? Да богохулства. Само един Бог може да прощава грехове. Така е. Само един Бог прощава грехове, но те не знаеха, че пред тях стои Господ Бог. Въплатилия се Бог. И затова той им отговори. Кой е по-лесно да река прощава ти се греховете или да река стане и ходи? По принцип едното е лесно и другото е лесно. Нали? Можеш да кажеш, прощават ти се греховете. Ама дали са ти простени греховете? Можеш да кажеш, стани и ходи. Ама ако не стане, какво означава? Означава, че нямаш власт да изцеляваш. И затова, за да узнаят човеците, че син човечески има право да прощава грехове, каза на паралитика: стани, вземи постелята си и иди от дома си. И той скочи, взема това върху което лежеше и започна да слави Бога. Ето това трябва да правят хората, които са изцелени, да славят Бога, да принесат жертва на хвала, а не да забравят. Да забравяме, аз като говоря, нали, за вас и за мен се отнася, да забравяме, че Господ ни е изцелил, да забравяме, че Господ ни е благословил. И някои хора се дразнят от този поздрав, някои евангелски християни, от поздрава слава на Бога. Какво е това слава на Бога, слава на Бога? Еми това е прославяме Бога. Слава на Бога. И аз като отида в някоя такава баптистка църква, например, и поздравявам пастира, слава на Бога, той така прави. Като че ли, какво е това слава на Бога? Ами това е, прославяйте Бога. Славете и величайте Бога. Какво направи Исус? Показа на човеците, че е син човечески, който има власт да прощава греховете. Това беше главното, което той доказа на тия книжници и фарисеи, че той може да прощава грехове чрез това чудесно изцеление. Когато Исус изпрати учениците и им каза: идете и проповядвайте, болни изцелявайте, прокажени очиствайте, мъртви възкресявайте. Допълни още нещо. Комуто простите греховете, простени са. И комуто задържите греховете, задържани са. Тук на земята и на небесата. Това вярвате ли го вие? Защото много хора не го вярват. Откъде на къде апостолите ще прощават грехове? Откъде на къде? И го тълкуват. Ако някой е съгрешил нещо против мене, и аз му проста тук на земята, ще му бъде простено тук на земята и на небесата. Това е така. Но тук не става за такова нещо, защото тия, на които апостолите проповядваха, какво бяха им съгрешили на апостолите? Нищо не бяха им съгрешили. Кога един Божий служител може да каже прощават ти се греховете? Когато човека се кае, изповяда греховете си и го види, че плаче за греховете си. То не може да тръгне свещеника или пастира или апостола от човек на човек и да прощават ти се грехове. Прощават ти се, няма да стане. Няма да стане.
Кога ще му бъдат простени греховете? Когато изповяда греховете си от сърце и ги остави, тогава ще му бъдат простени. Свещенослужителът може да каже, прощават ти се греховете. Но Господ е който прощава. Свещенослужителът може ли да прощава грехове? Не може, той изговаря думи. Същото е, когато един човек каже, Исусовите рани ти си изцерен. Човека ли е изцерял? Защото много хора гледат на човеци. Е, един евангелизатор там изцерява маса хора. Не може да изцери един човек. Не може. Нали, аз съм свидетел, как Господ пред мен изцери хора, болни от рак. И не един, и не двама. Първият от рак, който беше изцерен, беше Цветанка Харизанова. След това, на генерал Шипков, командващ ракетни войски на България, жена му се разболя от рак на белия дроб, правителства на болница казаха, че остават 5 дни живот. Отидахме, помолихме се, рака изчезна. Брат Димитър, с рак на всички вътрешни органи, обхванат и всички вътрешни органи, и на мене ми беше открито, стомаха, жлъчката, черния дроб, половите органи. А когато се помолихме и Бог го изцери, имах видение, че той седи на един стол и до него едно дете. Той не беше женен, ще се ожени, ще има деца. Един ден неговата дъщеря дойде е тук, сега на 18 години. И Бог го изцери за един миг. Ама аз ли изцерявам? Мога ли аз да изцерявам тумори и раци? Не мога, но Господ изцерява. Аз съм казвал много пъти, не съм изцерил човек от хрема. Ама кой ги изцерява? Бог. Бог ги изцерява. И сега прочетах, един брат от Америка ми изпратил по скайпа, един български професор Лачезар Аврамов, разглежда проблемите с раковите заболявания. И там в тази статия, в която той, това интервю пред вестник Труд, казва, в Съединените щати се дават 3 милиони, трилиони долари. Милиони, билиони, трилиони долара, за да се открие лекарство против рака. Огромни средства се пръскат. Резултата е минимален. Много малък. От изцерените от химиотерапия и лъчетерапия и оперативно се спасяват само 2%. Но тия проценти аз знам, че не са от химиотерапията. Тя Господ ги е изцерил, а те си ги преписват на химиотерапията. Господ ги е изцерил. Костадин Бранков лежеше в раковата болница и ние се молехме за него. И един ден го виждам в тролея. Викам, Бранков, какво стана с теб? Чакай, чакай, че Господ ме изцери от рак. И целият трамвай се обръща да види човек изцерен от рак. Той беше жълт като лимон. Какво стана, бе? Ами и стана, вика, умирах. Значи, рака беше обхванал като в найлон, вика, и двете части на белия дроб и вече немах въздух. Дишах с кислород, но по едно време усетих, че потъвам. И се моля, Господи, предавам се в Твоите ръце, потъвам, потъвам, потъвам,
и изгубих съзнание. Не можех да мръдна. Събуждам се сутринта и си поемам въздух. Аз мога да дишам. Ей, момчета, там имало още двама души. Аз мога да дишам. Скача, излиза в коридор и там го среща дежурния лекар. Къде си тръгнал, бе? Ти ще паднеш и ще умреш в коридора. Аба няма да падна, бе. Бързо лекар, връщай се обратно. Връщай се там на леглото. Ще ни отвориш белято. Връщам се аз на леглото и те носят разни апаратури да ми направят снимка и аз им казвам на тия там рентгенолозите. Абе аз мога да дойда в рентгена, кво ще носи тия железа тук да се мъщат? Ма можеш ли да дойдеш? Ма мога бе. Ма дежурния лекар, бе остави го дежурния лекар, аз ще дойда там. Правят му снимка. Няма го рака, изчезнал. Събират се там докторите и вика на един, на една връб наредиха снимките отпред, отляво, отзад, отдясно, четири снимки. Когато е бил болен и умирал. И тука още четири снимки. И гледат тука, отидат там гледат, пак гледат тука, пак гледат и викат, не е възможно. И по едно време един от докторите каза, това не са снимки на един и същи човек, не ни правете на глупаци тук. Това са снимки на двама души. И те гледат какво е написано и помогнало им е грешката на медицинската сестра. На първите снимки са написали Константин Бранков, а на вторите Константин Бранков. И те докторите ви, ето, виждат, това е един човек, това е друг човек. Викат рентгенолога. Аз познах рентгенолога, забравих му името, сега не мога да се сетя. И го питат. Тия снимки на кой човек са? И рентгенолог казва, на тоя. А тия? Ами и тия са на тоя. Събрали там снимките и след два дни го викат другаря Румен Николов, ние го познаваме с брат. Количев и го познават всички, които ги е привиквал там да ги плаши. Абе ти, кво се разприказва, че си царен от драг, бе? Ти знаеш ли, че мога да вземе, вика, тия документите и да те изобличим и да те вкараме в затвора с тия лъжи, където говориш, че си царен от драг. И той им казал, е, ако можехте да ги вземете и да ми дадете едно копие на тия документи и аз да тръгна от село на село, от град на град с тия документи и да показвам какво е направил Господ. А той поискал документите от раковата болница, но те му отговорили. Тия документи ще стоят тук и ние ще показваме на студентите, че има човеци и царени от рак. Има човеци и царени от рак. И ето аз познавам най-малко четири. Една сестра в Париж, пет, от рак на белия дроб. Една в Видин, шест. Не мога да сета и други. Господ ги изцери, а те отчитат, че са изцерени и чрез химиотерапия. Те си ги отчитат, че са изцерени чрез химиотерапия. Това не може човек да го направи. Не може човек да го направи. Когато брат Димитър лежеше
болен от рак с по всички вътрешни органи и се молихме, аз бех предупреден да не полагам ръце върху него. И се молих, дигнати ръце, и изведнъж той се развика: огън, огън гори, изгараме! И после като свидетелстваше там, Първа евангелска казва: а брат Петър въобще не ме пожали и ми вика: гори, Господи, всичко да изгориш. Какъв е този огън? Да не е мой. А човече ще каже: ти имаш някаква енергия. Никаква енергия. Никаква енергия. Е, имам някаква енергия. Ма имаш биотокове. Ама има всеки човек, всички вие имате биотокове. Тия токове реагират, нали, да ръката, крака да тръпне, нали, тия токове реагирам, има ги. Ама могат ли те да изгарат ракови образования? Не могат. Кой го прави? Святия Божий Дух. Святия Божий Дух, Исус казва: ако чрез Божия Дух бесове изгонвам, дошло е до вас Небесното Царство. И така, трилиони, пише във вестник Труд, харчат в Съединените щати да открият лекарство против рака. А то е открито. Знаете ли кое е това лекарство? Мирният договор на грешника с небето. Ето го лекарството. Една сестра и попада мирният договор във Видин, обажда ми се по телефона, болна от рак, почва да се моли, плаче, изповяда греховете си: прости ми греховете, моля ти се, Господи, да не отида в ада, изцери ме, Господи, и отива на преглед във Видин. И казват: какъв рак, бе, нямаш никакъв рак. Тя се съмнява, отива в Монтана. Абе, жена, нямаш никакъв рак, бе. Е, как нямам, нали, тук ми е определено лечение. Не вярва. Отива във Враца. Трети път. Нямаш рак. Никой не се е молил за нея. По мирния договор си изповядала греховете. На Димчо, баба му Блага, значи станаха 7-8. По мирния договор си изповяда. Искаш ли да приемеш, да се помириш с Бога? Искам. Член ли си на партията? Член съм. Не може да членуваш тази партия и да станеш служителка на Бога. Това са двама различни господари. Можеш ли да се откажеш от партията? От всичко се отказвам, само да спрат тия адски болки. Тя се свила на кълбо, така на кравай. На леглото и пищи, и кожа, и коста, и само пищи. Само да спрат тия адски болки. Отказваш ли се? Отказвам се. Айде да направим отричане по мирния договор. Почваме ние отричането, едно след друго, и по едно време Тимчо е зад мен и казва: брат Петре, абе, ти усещаш ли нещо, че нещо тая стая се напълни с някаква специална топлина? Викам: да, усещам ли? И болната казва: и аз я усещам. Само отричането по мирния договор. Не съм се молил, никой не се е молил за изцеление. Усещаш ли я? Усещам. Ставай! Не мога! Дай си ръката! Ставай! Слезна от кревата, тя не е, няколко месеца не е ставала, не може да пази равновесие. Поведох я малко. И тя поснаха и тя почна да си обикаля от стаята. Мъжът гледа на вратата и се чуди. И Димчо му казва: дедо Стефане, видали какво Бог направи с Леля Блага, защото тя му е втора жена, и той вика, не баба Олеми, поне по-млад. Повярвай,
Господ и теб да те изцели и да те спаси. А той отговори: Вие знаете какво е моето становище относно вашето верю. Бам! Затвори врата. Минаха десетина дни, питам Динчо, какво прави баба ти Блага? Ами вика, тя е на парти. Студентите, като били студенти, се разбрали, като навършат 70 години, там където са празнували празника, да отидат да се съберат, тя е на парти. А дедо Стефан, за съжаление, внезапно почина. И ние говорим, гледат и не видят. И не вярват. И това е близкият му човек. Същото е с Савка Шипкова. Рак на белия дроб. Лекарите, специалистите от правителствена болница казват на мъжа й, остават и 4-5 дни. Не може, тя свършва. Отиваме, ние молиме си за нея. Той влиза около 2 метра. Генерал, висок, командваш ракетни войски в България. Пуфти. Около нас сама не му е удобно да се кара, защото сме дошли да се молим за жена му, излезе на терасата, запали цигара, почна да ходи насам натам. И ние си отиваме. Влиза при жена си и казва имената на тия агитатори да ги прата там, къде им е мястото. Тя му казала, абе, къде ти е възпитанието, бе? Хора са ти влезнали в къщата. Защо ли им каза добър вечер, добре дошли? Тия ли агитатори? А аз ще ги прата къде им е мястото. Дай ми имената, ама не знам им имената. На петия ден Савка Шипкова отива в правителствената болница. Виждате там докторите, професори. Кой те докара тук? Ми, сама дойдох. Как дойде? Пеша. Е, как пеша? Ти немаш бел дроб. Имам, доктор. Имам. Я да видим. Слагат. Рака го няма. И тогава той професор е казал, абе, какво да ти кажа? Стават и чудеса. Стават и чудеса. И като я вижда по улиците некои път я срещна и вика, ето, стават и чудеса, ти си едно такова чудо. Но какво става след няколко години? Генерал Шипков се разболява от рак. Също на белия дроб. Отива в правителствената болница, лекува се с химиотерапия, с лъчетерапия, с всички възможни модерни начини да бъде изцелен и се обажда по телефона. Савке, ти какво направи да оздравя? Ми ти знаеш много добре какво направи. Молихме се на Бога и Бог ме изцели. Ти сам ли си в стаята? Не, има тук още един генерал до мен. Ами като останеш сам, помоли се на Бога и кажи, Господи, съжалявам всичко, което съм съгрешил, прости ми греховете и изцери тялото. Помоли си, Господ, и те ще изцери. А той отговаря. Аз вече го направих. Молих се, но не вярвам в никакъв Бог. Е, на кого си се молил? На кого си се молил? И генерал Шипков и замина. И може. Разболя се директора на раковата болница, доктор Мушмо. Едни младежи отидаха да го питат. Ето, Костадин Бранков беше изцерен в раковата болница от рак на белия дроб. Тази жена е изцерена от рак на белия дроб. И той е болен от рак на белия дроб. Той е изцерен от рак на стомаха с разсейки. Искаш ти
да дойдат тук едни братя да се молят за тебе, за твоето изцеление. А той каза, не вярвам на никакъв Бог. Аз вярвам на научните постижения и на вътрешната мобилизация на организъм. За съжаление, доктор Мушмо, директор на раковата болница, си замина, защото постиженията на науката и вътрешната мобилизация на организъма не можаха да му помогнат. Не можаха да му помогнат. Това ви казвам, малко се отклоних, защото се чуда на тия доктори и на тия лекари и на тия управници, които дават и пръскват трилиони, трилиони долари, евро, за да открият лекарство против рака. А Господ го е дал. Ти изповядай греховете си, включи мирен договор с Небесното царство от сърце и ето Господ го изцелява. Но защо не искат да повярват? Не знам. Видяха ли фарисеите, книжниците и там законо на учители? Видяха ли той паралитик как стана и започна да играе и взема това и си отиде и славеше Бога? Видяха ли? Повярваха ли? Не повярва. Какво направиха? Убиха Исус. Разпънаха го на кръста. Така няма да повярват и тия. И аз го казвам с пълната отговорност, че говоря истината, че тия трилиони долари отиват на ветъра, това са, нали, заплатите и пенсиите на хората, за да намерят нещо, дето няма да го намерят. Защо? Защото рака е дух, рака е демон, рака е демон. Той не може да се намери. Той не се вижда. Нито могат да видят ангела, нито могат да видят демона. Защо съм толкова сигурен? Защото тия хора, за които ви говоря, Славка Шипкова, 10 години след нейното изцеление, покани мен и сестра ми да ни почерпи по случай 10 години от нейното чудесно божествено изцерение. Покани ни кафе и някакъв кекс и започна да ни говори за нейното изцерение, как лекарите се чудили, как нейни родини, близки, приятели се радвали, други се чудили. И ние си тръгваме и на вратата, като ни изпраща, казва. Впрочем, аз никога не съм била болна от рак. Ние си стъписах. Защо го казвам? Качваме се на асансьора и още в асансьора сестра ми казва, не може и двете да бъдат верни. Изцерена 10 години от рак и никога не е била болна от рак. Едното е лъжа. Защо излага? Не знам. Може би са и наредили. Ще кажеш, че не си била болна никога от рак и то Петър Велев да го изкараме лъжец. Ама не става. На другия ден рака се връща. На другия ден рака се връща. И тя се обажда. Брат Петре, молете се за мене. Защото рака се върна. И аз застанах тук една събота и казвам да се молим за Савка Шипкова, която Бог е изцели от рак на белия дроб преди 10 години, но тя се отрече на вратата, че не е била болна от рак. Бог да изцели втори път. Сестра ми е там, седеше, тя стана и каза, късно е, с нощи Савка е починал. Не може да бъде излъган Господ. Той няма да допусне да се свърже името му с лъжа. Така е.
Не може. Павлина Барковска умира. Отиваме ние, молиме се, Пламен, Петю, Ани, събрахме се там, молихме се, срасейки по всички вътрешни органи. Очите, това белото и беше жълто, тя, лицето й беше като сиво, като земята ви. И казали на мъже, че тя си отива. Помолихме се, отива на преглед. Правят ни там изследвания. Викат я, дават изследванията, лаборантките и казват, вие бехте много зле, вашите изследвания беха много лоши, сега са отлични. Кой ви цел излекува? Кой ви цели? Тя набрала там смелост и казала, Бог! Вика, те говореха там с три такива лаборантки, било е сигурно точно почивката, и изведнъж вика, като че падна бомба там. Като казах, Бог! Всичко за неме. За нас съм изследванията на доктор Бобчев. Там си се събрали лекари, пият кафе, почиват. Павлина, кой ти цари? Вие, доктор Бобчев. Той казал, а? Викам, защо си излагал? Еми, защото може, нали, да стане, да го, ако кажа Бог, може да стане така, че, нали, да ни подгонат, не знам какво. Както и да е. И той казва, ела до вечера у нас с мъжата. Тя казва, не, вие елате с вашата съпруга, отиват. И той казва, Павлина, това, което беше ти, абсолютно е невъзможно да бъде, да бъдеш изцерена от каквато и да е медицина и от каквито и да е лекарства. Рака е изчезнал. Знаеш ли кой те е изцерил? И тя тогава му казва, молихме се на Бога. Да, не се очудвам. Моята майка е вярваща. Явно и той го е страх да каже, че е вярваш. Какво толкова е страшно, бе? Ето аз съм вярваш. Е, какво? След две години, брат Пламен чува Павлина, работеха в едно конструктивно бюро, беха колеги, че Павлина започва да разказва вицове против Бога. И той вика, Павлина! Тя обаче продължава. На 1 октомври разказва вицовете, на 2 октомври рака се върна. Разбирате ли? Аз ви говоря, за, че това е демон и че се връща. Бранков живя 20 години след изцерението. Димитър е жив и здрав и сега. Защо? Защото прославиха Бога. Прославят Бога. Господ ми даде едно видение, което се молих, че държа Павлина така с едната ръка, тя виси от терасата надолу, те живеят, мисля, че на 14-ти етаж беше и виси надолу. И аз се моля, Господи и цария, и чувам от небето глад, ако обещая, че кръка и повече няма да стъпи в доктор Лунг. Отивам аз и казвам, и тя вика, притисната съм, ще обещая. Притисната съм, ще обещая. Но в този момент ли за мъжа и. Какво има да обещава? И тя му казва, как така ще обещава? Как така няма да ходи и да не вижда там сестрите си? Не знам дали не е изпълнявала някаква служба там в доктор Лун. Ами не мога да обещая. Аз съм и казвал това. Когато каза, притисната, ще обещая, изпълни ме радост, ама голяма радост. Когато каза,
не мога да обеща, страхотна мъка и сърце. Значи тя си произнесе смъртната присъда. Веднага след тия думи почна да пищи. Почна да пищи. Оле, какво става с мен? Тръгнаха да я карат Пирогов. Извикаха бърза помощ. А с Йора се разваля и каза: ето бе, Господ ви дава белег. Не я карай, бе, обещай бе, Господ си те и цели бежна. Не мога да обеща. Прекараха я през покрива отгоре, да в другия асансьор, закараха я бе Пирогов. И сутринта, 5 часа, Павлина почина. Върна се. Разбирате ли, че това не са клетки, а са демони. Това е демон. Моята съседка се разболя от рак. Сина я закарал в раковата болница да излагат система. Те го върнали и казали: бе, къде я караш, тя умира, бе. Тя ще умре тук, като и сложим система. Закарала висул и там. Помоля от нашия вход, имаше две медицински сестри да изложат системата. Те отказаха. После ми казаха: ами ако изложим системата и тя умре, нали утре ние ще отговаряме. И така се разговаряме на площадката. И в този момент идва брат Панталей и съпругата му Теменуш. Какво става тук? Абе, никой не иска да постави, викам, тази система, на тази жена умира. Как така никой не иска? Я разбута ги там, Теменушка, и постави. Помниш ли? Постави система. Айде сега, отричай се от греховете. Има ли човек, на когото не си простила? Има. Кой? Слаха ми. Тя умори брат ми. Викам, не го уморила брат ми. Аз знам това е горе-долу историята. Брати са го убили там, неговите мафиоти. И Бог е изцери. Напълня, беше кожа и кости. Напълня. Отиде в село Извор. Започва да копа градината, да работи. Нали, там някой от комшиите вика: ха, она твоята комшийка е фанала, она е лоша, боле ще я отнесе. Ама тия комшийки си заминаха, а тя е здрава. Минаха години. Един ден идва при мен и казва: може ли да ми закараш с колата до този онкологичния диспансер? Викам: добре, качвай. Закарах я, седех там известно време, върна се, усмихната, вика: готово, свършихме работа. Прибираме се и след два дни тотка се разболя отново. Рак. Какво си направила, бе? Не казва. Казала на сестра ми. Дадох на докторите 500 лева, да ми напиша, че съм болна от рак, за да се пенсионирам. Написаха ми, разписах се, разболя се и умря. Защо? Защото е дух, разберете. Това е истина. Сега, един брат Стефан от Баптистката църква имаше рак на аортата. И му правеха химиотерапия. Не може да се оперира аорта. До сърцето. Обаче ние се молим и за брат Стефан. Брат Стефан си изповяда по мирния договор. Един път, втори път, молим се и брат Стефан е жив и здрав и сега. Жив и здрав и сега и работи в библейско дружество. И лекарите казват: ето, виждате ли, че с химиотерапията този човек беше изцелен. Чрез химиотерапията ли? Не.
понеже стана дума точно за това заболяване и ме така амбицираха тия доктори сега, наши, те пак сега ще открият нещо и ще лекуват рака, да ме чуят, че няма да открият нищо. Защото рака е демон. Те не могат да го открият. Той се настанява в човешкото тяло. Когато човека извърши грях за смърт, извърши смъртен грях, той има власт и право над нашето тяло да се настани в нашето тяло. Когато човека изповяда греха си и повярва, че Исус прощава греховете, както този паралитик, той повярва, че Господ му прощава греха. Фарисеите и там законниците не повярват. И ако те бяха парализирани, нямаше да бъдат изцелени. Има ли в Библията изцелени книжници, фарисеи, садукеи? Има на един началник на синагогата дъщеря му. Ама той какво каза? Дойди, възложи ръка върху нея. Възложи, за да не умре дъщеричката ми. И Господ отиде. Какво трябва да правим? Да вярваме, че Исус е същия вчера, днеска и вовеки. Казвам тия примери, защото тая статия ме заинтригува с тия професори, с техните изказвания, това ще направим, това ще направим и изнасят неща, които не ги знае народа. Не ги знае. Даниела, Марето ни заведе при нея на Христо Колице с нахата. Ако не беше отишла на химиотерапия и на лъчетерапия, сега да е жива и здрава. Насилиха я, на сила я накараха да отиде. Дъщеря й дойде от чужбина, проагитира я. Като спре тия лъчетерапията, тя започва да се възстановява. Накараха я на сила и тя си отиде. За да разберат, няма да стане. А е толкова безплатно лекарството. Ето, раздаваме безплатни мирни договори. Прочетете го. Намира се тук, намира се ето тази женица от Видин. Сама си се е молила, болна от рак. Тука ме има, Господи, съжалявам, прости ми този грах. И това, и това, и това, и това. Повярвала е и Господ е изцелил. Така Исус имаше сила да изцелява. Сега Той още има сила да изцелява. Защо? Защото вчера, днес и вовеки Исус е същия. Разликата е, че тогава хората го виждаха в телесния образ. Син човечески. Нали? Син е човечески и Бог говори на пророците. Кой е този син човечески? Човекът Бог. Това е Синът човечество. Човекът Бог. И днес Той изцелява. И днес изцелява. Нарочно казвам тия примери, нали, ще се спомня сигурно още хора, които аз съм ги видял болни от рак, след това съм ги видял изцелени, некои сега са изцелени, живи и здрави, болни от рак. Други обаче се огънаха, върнаха се назад, отрекоха се и погиби. Отрекоха се от това да прославят Бога, решиха да прославят човеците. Ние не сме против лекарите, Господ да им помага. Но ако Господ ни съгради къщата, напрасно зидат зидарите. Ако зидарите са лекари и трябва да съградат тялото ви, напрасно се трудат, ако Господ не ме изцели. Затова ние ще благодариме на лекарите,
Но преди всичко ще благодарим на Бога и ще вярваме, както пяхме в тази песен, че Исус Христос е какъв? Мой приятел. И Той има всичката власт на земята. И може би тази дума на некои им се струва нереална. Исус е мой баща. Защото ние си мислим, че Исус е на 30 години. Нали? Ама Той, неговите години не могат да се изброят. Защото преди свят да съществува, Исус е бил. Исус е съществувал. Исус е съществувал. Така че тая песен, аз помня, той на когото беше даден на Любчо, той завина за Югославия, той я пееше и некои казваха, бе как така Исус е наш баща? Дали бащата на Исус е нашия баща? Но аз вярвам, че ако и да се наричаме по-малки братя на Исус, в крайна сметка Той е нашия баща на всички човеки. И както казва апостола, нека Христос да се всели във вас, да се всели Неговият дух в нас. Тайна! Ще дойдем с Отца и Святия Дух и ще направим жилище в сърцето ви. Как ще стане Той Бог, който е сътворил тази огромна вселена, да дойде в сърцето ви? Но щом казва, вярвам го, че е така. Вярвам. Как със Своя Дух, Божия Дух идва в сърцето ти. Приемете го. Приемете Божия Дух. Молете се за изпълване със Святия Божий Дух, за кръстение със Святия Дух, защото много учители, нали, дали ми се сърдят, но на 50-ница аз посещавам там долу Камарци църквата, се казва Света Тройца и празника е на 50-ница, свещеника се моли, това няма нищо лошо за селото, за народа и така нататък, и взима орехова шума и пърля, и всеки гледа, фана една шумка и вика, ето, тая шумка е Святия Дух. И аз ви питам вас, тая шумка Святия Дух? Но тя е символ на Святия Дух. Ама защо трябва да ги правим такива велики неща, да ги свързваме с символи? Приемете Святия Дух, не каза апостолите, нави орехова шума, да приемете Святия Дух. Приемете самия Дух, приемете го. Добре? Кажи, пане. Преди този случай има един прокажен, не го прочете. Е, ние говорихме за прокажен, подуе това. Добре. Да, добре. Сега имаме бележки, но преди това искам да ви поздравя с сестра Хавина. Тя е била без работа в Англия. Ние сме се молили тук за нея и некой е имал видение. Некой е имал видение, не знам кой, дали брат Христо, дали Панчо, дали Атонио, че вижда едни човеци облечени като тия в съдебната палата. Съдиите и прокурорите с тоги, как се казва. И та ни гледа в Англия и некой тук е изкоментирал, нали, че може би ще работи некъде в системата на правораздаване. И тя казва, намерих си много хубава, много добра работа в Министерството на правосъдието.
Поздрави братята и сестрите, Господ чу молитвата ви, благодаря на Бога, благодаря и на вас. А мъж намерил ли? Моля? Мъж намерил ли? Мъж, мъж. Е, мъж, чакай ти сега, не бързай за мъж. Ще се помолиме Господ да я благослови със съпруг. Другите двама, които беха дошли тука, да се молим и за тях, са си излезнали от тука, тука са усетили голямо помазание. Настанал е мир в душите. Голям мир в душите. Нещо, което те не са го усещали. Но от тука знаете ли къде са отишли? В кръчмата. И са се напили. И всичко са загубили. В едно от решенията на Вселенските събори е записано: от богослужение не отивай в кръчма. От богослужение не отивай в кръчма. Там има други духове. Разбрахте ли? Обаче кой го спазва? Е, не са го спазили и вика: моля ви се, пак се молете, загубихме, усетихме такъв мир, такова помазали и сега вика: напихме се като прасета и ето резултат. Ето. Сестра, една сестра от Пазарлик се обажда, обади сутринта, молили сме си за майка и майка е била в много тежко състояние. Имало е нещо, домашни проблеми, инжекции, в болница е била, нали, нищо не помага. И като съм я представил тук и сме се молили за нея, изведнъж всичко изчезна. Всичко е изчезнало и майка е добре. Затова е добре да свидетелстваме за тия неща, но пак ви казвам, ако Господ те е изцерил, не казвай, че не си бил болен. Защото ти свържеш името на Бога с лъжа, а това няма как да стане. Моля те, Боже, помогни ми всеки ден, където и да ходя, закъснявам. Бързам под стрес и напрежение. Съм всеки път, всеки ден. Моля те, Боже, да ме избавиш. Аз бех същия. Баща ми вика: абе, защо цепиш минут? Имам време, имам време. Аре бе, тръгвай за работа. Е, имам време, имам време. И една-две минути преди затворят вратите на завод. Такъв бех. И започнах, сестро, започнах да си слагам. Сега има такива разписания в интернет на автобуси, на тролей. И гледам как някои мили брата и сестри вика: има време, има време, дай да видя кога ще тръгна, как да се прибера, или да отида на работа, или нещо. Абе, остави 10 минути резерва, бе. Не дей на минутата да цепиш минута. Какво ще загубиш 5 минути? Същото е с бързане по колите. Бързат, че се изтрепат да отиде 5 минути по-рано. И какво като еш 5 минути по-рано? Ели, тръгвай 10 минути по-рано и си карай спокойно. Карай си спокойно. Ето, правих си опити. Карам съвсем точно, гледам да спазвам. 50 км. Къде пише 40-40. И от Камарци дойдох точно за един час. Следващия път викам: сега ще бързам. Нарушавам правилника, карам с 80, с 100. Там, къде пише 90, казвам: айде още 10. Това глобата е малко. И знаете ли за колко време стигнах? За 45 минути.
15 минути. И какво? И какво си спечел от тия 15? А риска? А риска, че си чупаш главата. Карай ти си спокойно. Тръгвай по-рано 10 минути, сестро. 15 минути. Ако си тръгвала до сега в 5, тръгвай 5 без 10. И нещата лека по лека ще се придобиеш това навик. А ние ще се молиме Господ да те оттърве от това цепене на минутата. Имам нужда от прошка на греховете и изцеление. Небето ме съди, че съм спала 20 години. Абе, няма да те съди небето, бе, сестрове. Небето няма да ви съди, а небето се радва, че сте се събудили. Щом си се събудил, значи на небето е радостен празник. Господ няма да те съди за това, че 20 години не си вярвал. Да се молим за премахване на шума в апартамента ни. Бог знае нуждата и да ни разреши проблема с чрез ами да разреши проблема, аз не мога да го разбера какво е тук. Да от шума. Да махне този шум през нощта. Огледайте се какво имате в къщата. Огледайте се. Повтарям, една сестра имала видение. От домовете на хората излизат във въздуха книги, картини, портрети на величия на другара Сталин, другара Ленин, летат горе в небето и се събират на един куп. И когато се събират, се получава едно животно с тяло на крава, а глава на свиня. И чува глас. Това са идолите на моите чада християни. Къщите на християните са пълни с идоли. Пълни. Където и да отидем, фащаме една книга и вътре хули против Бога. Вътре хули против Бога. Оттам са ми тропанията. Също така, има разни обикалят по света. И сега, като отишъл некои в Мексико, оттам си е купил някакъв буклук, върху който шаманите са баяли или са вършили магии и си го донася тук и си го слага на бюрото, за да се похвали, че е бил еди къде си. Ели пак от Африка. Една, знаете, казвал съм ви за този случай, петия прешлен, една сестра се обади от Сан-Франциско и казва, брат Петри, ще уреди ми да дойдеш тук в Сан-Франциско, да се помолиш за мене, не мога да хода, катастрофирах, петия прешлен ми е чупен, мъжа ми ми носи на ръце, викам, няма нужда да хода чак до Сан-Франциско, бе сестра. Айде да се помолим и по телефона. Отричай се, по мирния договор, направихме отричане, молихме се и тя се обажда след 5 дена. Брат Петре, скачам, хода по стълбите, карам си колата, ще дойда в България да се видим. Дойде в България, живее в Люни, отидахме, видяхме. Предложени да отидеме в нейна позната, болна жена да се помолим. Отиваме ли от тая жена и до леглото, един черен такъв от черен мрамор ли, много некъв, не знам, бил много специален. Викам, сестро, тоя буклук, да не го фърлиш от стаята, няма да има и церен. Ама той е много ценен. Сина ми го донесе от Южна Африка. Няма да има резултат, разбираш ли? Молихме се и тя се върна.
Няма никакъв резултат. Изсвърлили он е боклук. Ама това не е боклук, бе, това е нещо много ценно. Много ценно. Брате и сестри, моля ви да се помолиме за внука, който съм го гледала до 12-ти клас. Да започне да се държи, но започна да се държи грубо и арогантно. Да се освободи от нечистите духове, да се осъзнае и да се държи с уважение към мен и баща си. Да се помолим и за моето здраве, стомах, очи и стави. Слава Тебе, Господи! Благодаря Ти, Господи! Ще се молим и за внука, обаче, водихте ли го на църквата овно, като беше до 12 години съм го гледал, а като беше първи клас, до 12-ти клас, заведе ли го на църква? Кръсти ли го? Кръстен ли е? Не. До 12 години, значи то 18 годишен. Кръстен ли е? Ако не е кръстен, няма да стане. Няма да стане. Водете ги тия деца на църква. Свързвайте ги с Бога. Купете им. Сега има по книжарниците учебници по вероучение. Много хубави учебници. Има едни малки такива безплатни ги раздават на български и на английски отдолу, отгоре, по няколко стихчета, преразказ на Библия. Казва се «Моята малка Библия». Ако имате деца, детето да започне от първи клас, да почне да чете тази малка Библия. Аз съм чувал от брат Димитър, не знам колко години е била дъщеря му, на Исус е знаела няколко псалма. На три години. На три години. На три години е знаела на Исус. Знаела за Исус и е знаела на Исус стихове от Библията. Ето причината и за това. Сестро, първо ти трябва да се покажеш и да кажеш, Господи, съжалявам, аз трябваше, той е мой внук, да му говоря за Бога, да го вода на църква, да го кръста, да му... за да има успех. Благи Боже, моля Те, дай сили на внука ми Любо, дай му мир и Ти нареди живота му, сестра, здравка. Искам нещо да ви кажа тук, защото за съжаление, така пострада и моята племеничка. Има решение. Не мога да ви кажа на кой Вселенски събор, но има такова решение на Вселенския събор. Девица, която се ожени без благословението на баща й да бъде анатема. Чувате ли ми какво? Девица, която се ожени без благословението на баща й да бъде анатема. Моята племеничка се скри от баща си и майка си, ожени се за Мишо, отишла венчали се, абе тоя па свещеник, какъв е тоя свещеник? Да пита къде е баща ти и майка ти, къде са вашите родители, как ги венчават за пари. Венчали се. Разбирате ли какво става? Любо е вкарал това момиче под проклятие. И сега то се разделят се, бащата да ги благослови, това е отговор. Бащата на момичето да благослови нея и Любо. Това е, това иска Господ. Затова вие, които имате синове и дъщери, предупредете ги. Предупредете ги. Аз знам, аз мога, аз разбирам. Ти ли че ми говориш? Аз сега знам повече. Аз съм с две висши образования и пет висши образования. Ако баща ти не те благослови, ти си под анатема. Ти си под проклятие, разберете ги.
не ги обръщам, не обръщам. А, то се отнася за православите. Не се отнася за православите. Отнася се и за католици, и за протестанти. Ако искате децата ви да бъдат благословени, Господ да го благослови. Брат Янко, брата на сестра Ценка. Едва века дъщеря ви, татко, това е моя приятел. А, добре, приятел. Може и тая нощ да преспи у нас. Какво? Тука да спи. Откъде накъде? Как се спи тука това? Тя се разревала. А, вие сте много старомодни, не знам какви сте. Той му казал, абе момче, ти харесваш ли дъщеря ми? Много я харесвам. А тя беше наистина много хубаво момиче. Обичаш ли я? Да. Еми, доведи баща ти и майка ти да се разбереме, па тогава спете, ако ще си у нас, ако ще те у вас. Ама до тогава тука нема да спиш. Не ще, ще вика другата събота, той води баща си и майка си. И вика, ти каза да доведа майка ми и баща. Еми, добре дошли. Ожениха се и сега с пъти. У Янко с пъти и у те. Но това е пътя, разберете го. Това е пътя. Ама не знам коя е тази сестра си инвалид на пенсия. Коя сестра има тук си инвалид на пенсия? Има ли? Ти ли си с инвалид на пенсия? Да, Емила. Некои благочестив християнин ти подарява това. Заповядай. А то не е от мене. Тук е записано за сестрата с инвалид. Ето, друга. Има ли друга с инвалид на пенсия? Няма. Ти си. Да се помолим за сестра Русица, Бог да й даде още работа, за да се издържа. А също и сина й Ангел. Бог да му даде покаяние и го изцери. Амин. Брате и сестри в Господа, моля ви да се помолиме на Господа за изцелението от мигрена и синузит. Благодаря, слава на Господа. Амин. И мигрена, и синузит. Господ да ви помогне, ще се молим. Има ли некои да прослави Бога? А после? Наред, айде, почвайте. Ами, онзи ден баща ми направи въбречна криза. Да. Аз така го прецених, защото така го болеше. Започнах, давах му два спазмалгона, обаче започнахме да се молиме. Аз започнах да се моля, той... То така трябва. След и страда някой да се моли. Моли се. След един час вече беше добре и не се върна повече да го боли. И слава на Бога. Слава на Бога. Слава на Бога. Добре, брате, наред. Аз искам да прослава Бога, защото преди 4-5 месеца се разболях от пневмония и трябваше да напусна работата, защото ми беше мръсна и вредна за здравето, така да се каже. И аз също така се бях и отръгнал от Бога. И бях отишъл, нали, на доктор, минах едно лечение, след 2 месеца усещам, че нещата се опитват пак да станат същи. Да се върнат. И аз си казвам, за какво въобще ходя на доктор, като има Господ и Той е най-добрия лечител. И същия ден, беше неделя, си отидох сутринта на черква и в понеделник реших да отида да си направя контролен преглед, нали? И той казва, пневмонията те повтаря отново и трябва да те лекуваме, нали? Аз наистина не се чувствам добре, като от първия път. И заради моето маловерие, нали, аз почнах да взимам лечението, което докторът такова ми предписа.
но в същото време почнах всеки ден да си ходя и на черква и усещах, че с всеки ден добре. В неговото присъствие, нали, ставам все по-добре и по-добре и сега слава на Бога, си дишам нормално. Предстои ми сега в сряда да си направя много кръвни изследвания, да изследва там нещо, нали, за пневмонията. Но благодаря на Бога, че от ден на ден в неговото присъствие ми изцелява все повече и повече. Също така, тези 4-5 месеца бях и без работа. Господ по чуден начин ми подари и работа, в която условията наистина са много хубави. Топличко е, въздухът е чист, няма вредни емисии. И благодаря на Бога за всичко, което върши в моя живот. Слава на Бога. Панчо. Благодаря на Бога, защото моя работодател отново прояви разбиране за нашето все пак ограничено материално състояние и възнагради всички хора, които са работили минимум 8 месеца в тази година с половин заплата. А много работодатели дори съкращават персонала и сега, особено с тия вдигания на цените, положението на много хора в България е доста тежко, особено пък и на пенсионерите. Ще им дадат по 40 лева, но аз благодаря на Бога, че нещата всяка година ми прави впечатление, даже по 2-3 пъти, специално на мене ми обръща внимание и прави материални стимули, които за мен не са без значение, като се вижда как се дигат цените. Много благодаря на Бога, нека Той да благослови всички такива работодатели. Амин. И административни директори, и главни директори, защото ние имаме и административен и главен директор, и целият ръководен състав на института, не само на института, на всички организации в България, които се занимават с работа и управление на кадри. Благодаря на Бога от сърце. Седи, брат. Слава на Бога, братя и сестри. Слава на Бога. Бог да ви благослови всичките. Всички брати и сестри, си спомните преди 3 месеца, мисля, че беше този брат, който среща. Когато ме закара на автогарата, тогава, нали, пътувах за село Веселиново. Да, помня. Искам много да благодаря първо на Господ. Свето и на братята и на ваш също брат Петър, брат Петър, нали бяхте. Искам да благодаря на цялата църква и на братя, че се установих по някакъв начин. Бях в това село Веселиново, община Смярово. Прибрах се и на следващия месец ми се обаждат. Дават ми жилище в Благоевград, който съм с тяло с увреждане. Дадах ми това жилище и съм сега вече, нали, по-добре. Не съм навънка, не съм на улицата. Това е важното, че не съм на улицата. Нека Господа ви помага на всичките брати и сестри. Амин. Бог да ви благослави. Това никога не съм го... Просто какво не ви кажа? И ще ви помоля с вече службата. На 3 ноември имах рожден ден. Направих 34 години. След службата ще ви помоля, аз си тренирам много възможност да пренеса някакви неща. След службата искам да отчерпя тук църквата. И даваха ми това жилище, имаше преди да ме настанат в това жилище.
Имаше едно момченце като мен, не знам защо не е инвалид, не знам как са го останали там. Изключиха тока и сега съм в момента без ток. Иска да ме го включат. Дори аз от пенсията си отделих. 138 лева на социалната пенсия по инвалидност. И съм си отделил от пенсията, за да може да ме го включат. А пък тази сума е доста голяма. Аз нямам такава възможност. Отделя ми по 50 лева всеки месец. Някой може, нали, Бог да помисли, нали, ако може за, да се събера за този ток, че без ток е много лошо. Имам си печка, но пък е студено, завивам се с видео и с йоганта. И ако може за това, нали, Бог да помисли да помогне, нали, за лицата, че този ток, че не съм много. Еми, ще се молим и за тебе. Седни тук, ако трябва, е тук отпред седни да се молим. Латин. Един на Господа, скоро бих много зле болен, стомах от първото. Ще благодаря на Бога за верността, че Той помага. Ние ни оставя. Имам едно съобщение от брати и сестри, че има един Дани, ходи по църквите и убира бабичките, да се пазят от него. Дани, Дани се казва, той е циган от малцинството, а истинското му име е Стоян, от Велинград. Казаха братята ръководители, такъв път идва да не го приемат. Благодаря. Кажи. Искам да благодаря на Бога, че през свободното време обичам да пея песни и явахте от евангелските песни. И да се помолим за вас, Бог да ви благослови на днешния ден на рождение. Амин. Друг има ли? Кажи, стара Саша. Днеска, брата, като говореше за изцеленията от рака Христо, аз отново да благодаря на Господ за моята дъщеря Сандра, която беше преди почти 3 години, дето беше болна от рак. Където премина операция. Слава на Бога! Терапия, и когато между предпоследния и последния курс, тя беше много зле. И преди да влезе в последния курс, аз казах, мамо, хайде да се помолим и да правим изповед от миния договор. И тя, миличката, то беше вече късно, заспиваше, но повтаряше миличкото думите след мене. И благодаря на Господ, последния курс от химиотерапия, тя беше много зле. Майката, която беше с нейното дете, с Сандра в една стая, ми се обади, казва докторите, влизат да видят дали Сандра е жива. И аз веднага отидох до болниците, а тя си е добре, ми казаха. И аз отидох да се помоля с батко и в руската църква и плаках на Господ и благодаря на Господ, че Господ я остави жива. Тя сега, 3 години след това нещо, тя е жива и здрава. Беше получило осложнение след химиотерапията. Десния бъбрек беше усукан. И доктор ѝ каза, че това осложнение ще остане за цял живот. И ще, когато има по-вече физическо натоварване, ще я боли. И аз да помоля и да го показвам, който ти си велики лекуваш съвършено. Лекува е от рака. Моля, премахни това нещо. Следващия път, когато отидохме на контролен преглед, Господ беше премахнал това нещо и докторът, като я преглеждаше, каза, че някога стават и такива чудеса. Благодаря на Господ. Слава на Бога. Които не знаят, но е по-прекъснешното и здраве 3 години след това. Благодаря на Господ. Цялото си сред тези. Слава на Бога. Кажи, стара Мария. Да. И казах, Исус е Христе, както взима болестта на тъщата на Хитивата. Да. Вземи и така Бога от мен. И слава на Бога, сега съм благодарен. Слава на Бога. И аз имам да благодаря на Бога, защото по откровение от Святия Дух,
имам две смъртни присъди. Когато беше жив един пастир, който беше казал там, обаче тия, които ме осъдиха, ги няма. А днес аз навършвам 84 години. Ще те ликвидираме. Заплашваха ми. Затвора. Правиха ми магии. Да умре Петър Велев. Не се радвам. Тази ослепя и умря. И други са ми правили магии. Революционният комитет е осъждан на смърт. Няма го революционният комитет. Ще унищожим християнството. Няма да може да го унищожите. Господ ще натрупа радиацията на главите ви. Изпълни се. Веднага ме извикаха в Румен Николов, майор от Държавна сигурност. Ти ли си новия пророк, бе? Абе, ти ли си новия месия? Какви глупости говориш? Каквото чувам, това казвам. Господ ще натрупа радиацията на главите ми. Два пъти го казах в Конгрешанската църква, там на нашите събрания. Обаче всички са го забравили. Само когато стана радиацията, Пенка Желева ме среща и вика, помниш ли какво казава първа? Господ ще натрупа радиацията на главите на антихристите, дето искат да унищожат църквата. Няма да я унищожите, господа. Защо? Така казва Господ. Фортите адови няма да наделеят на църквата. Това са думи на всемогъщия Бог. Те не могат да бъдат променени абсолютно по никакъв начин. По никакъв начин. Благодаря на Бога. Имаше една пророчица Анна Фануилова, дъщеря, която беше доживяла до дълбока старост. И беше на 85 години. И аз влизам в тая старост. 85 години. Колко Господ ми даде живот, така че днес навършвам 84 и влизам в 85-та година. Още колко Господ ще ни даде живот да бъдем заедно, то искам да кажа на по-младите, много бързо минава живот. Не видях кога бях дете, кога станах юноша, кога тичах и спортувах, кога си панах на работа и кога остарях и станах на 85 години. Обаче някой казва там от светиите, и 1000 години да живееме, това ще бъде един миг от вечността. Един миг от вечността. Това, което е моето желание, да опазим вярата до край. Сънувах сън, че си пера дрехите, изправил съм си там ризата и я простирам. И съм попотник и като се обръщам назад огромно множество от народ. Обаче аз съм попотник, изправил съм си ризата. И насядали хора така, и аз отивам при един от мъжете и викам, излез и говори на този народ. Излез и говори на този народ, а той казва, не мога, защо? Защото съм дошъл на църква по къси панталони. И аз не мога, защото съм си правил ризата и съм потника ми беше бял, нали, хубаво, ама не мога да излеза по потник. Какво показва това?
Народа е готов и жаден, но няма работници, няма кой да проповядва. Защо? Единия без риза, другия без пасталони, третия без обувки. Какво означава това? Не сме си на мястото. Не сме си на мястото. Но вярвам, че Господ, Той е народ. А още нещо ми се даде, че на едно место е легнал един човек, лежи и говори на непознат език. И говори, говори, говори и се събраха много народ около него и го слушат. И той говори, и те го слушат. И постепенно започнаха да се заразнотиват и той ще остана сам и продължи да си говори. Какво означава това? Ако няма тълковател, какво разбират хора? Насърчава се само това, който си говори. Ако няма тълковател, затова разбирам, че това само означава. Молете се за тълковател. Ма не фалшиви, а истински тълковател. Молете се, за да може Бог да излива дарбите си по църквите. Има пълно отстъпление от дарбите. Това е истина. Само знание, знание. Ама това знание не е от Бога. Това е зубрене. Това е зубрене на Божието Слово. Знание от Бога идва, когато директно ти говори Господ нещо и ти казва това, това, това знание и това е знание от Бога. И Господ да ни събуди. И тия дарби да се изливат. Благодаря на Бога, когато се моли някой за мене, който и да е, аз усещам, че някой се моли. Когато ме помазва, който и да е, брат Панчо или брат Георги или Пламен, който и брат Димитър, оне път, когато тук не бех добре и Димчо е мислил да го помоли, да се помоли за мене и да ме помаже. Помилното Господна трапеза. И бехме там и брат Димитър казва, искаш ли да се помоля за теб? Явно е видял, че нещо не съм добре. Е как да не искам? Моли се и аз чувствам сила и помазание върху мене. Помоли ми, Бог ти тича. Благодаря на Бога. Дай Боже да се молиме. Продължаваме да се молим за това огромно множество хора. Имайте преди, че много хора ни слушат по целия свят. Брат Иво каза, че са към 3000 души. Нашето предаване, нашето събрание. Бъдете внимателни, моля ви се. Пазете тишина. Слушайте се. Когато пеете се, вслушвайте. И бързайте напред или назад да се влачите. Или да викате да се покажете какви големи певци сте. Ами добре, Господ да ви говори, защото ако ние говориме, няма да ни слушате. Сега аз чета решенията на Вселенски събори. Забранено е на жена да влиза в олтар. Забранено е. Сега си влизат, излизат и с олтара. Има и други забрани, за които ги чета и се пащам за главата, че сме много далеч. Много сме далече от истина. Защо? Защото си викаме, Бог е милостив. Така е. Той е милостив, но е и много справедлив, а и Бог е свят. Това не трябва да забравя. Не може да живеем в нечистота и да мислиме, сигурно ние не беше. Сигурно ли не бе? И сега идват при мене, сега, за съжаление, и брат Димчо ми даде една дебела книга, аз я дадох на брат Патрико, някои неща, които пише се там за Бога, не се пише с благоговение, не се пише с страхопочитание. Все едно Исус, Исус е такъв, Исус е инакъв, на който е Исус? Братовчети ли? Кой Исус?
Кажи, брат. Да се молиме. Кажи, сестра. Аз искам да също да благодаря на Бога. Миналата събота ми беше много зле. Изглежда беше бил телефон, но както и не. Ти се помоли за мен и ми кажа, че вече почти съм по-добре. Искам да благодаря и за това, че Господ опази вече от този грип, защото при него е много сложно, ако да кажем кой е предпаде. Но слава на Бога, всичко мина добре. Също искам да благодаря и от името на една моя сестричка, вярваща в Бога. Аз тук представих нуждата на нейния съпруг. Той е македонец. Направиха му операция в Македония. Слава на Бога, всичко мина благополучно, но се оказа, че трябва да му направят още една операция. И пак да се помолим на Бога, ще се молим, да. Може втората операция да мине добре. Милост Господи. Обадиха ви се от Добрич. Да се молим и за една жена Ивелина и сина и Димитър, който е психично болен. Казвам го това, не е наша работа да съдим хората, но се оказва, че тази жена е родила този син без да е подписала, без да е венчана, без да е кръстена и без да е кръстен и той. Разберете, хората, които не са кръстени, те са отстранени от Бога. Хората, които не са венчани, те живеят блудство. И ние се молиме, а те живеят грех. И един след друг се обаждат, ама нали трябва да бъдем милостиви? Абе ние сме милостиви, но няма да стане. Има нареден правилник, който Господ го е наредил. Който повярва и се кръсти. Ама не, кръщението не е важно. Важно, не важно, Господ каза, че е важно. Ако някой от вас, кои вас, от вас, антихристите, ако някой от вас е болен, нека се моли, ако зле страда, да призове църковните презвитери. Църковните презвитери отиват при някой да го помазват, а той вика, аз не вярвам в никакъв Бог. Той от нас ли е? Еми не е от нас. Ами няма да стане. И ние казваме, ма защо Господи, ето молим се за толкова хора, па не се получава. При Исус идваха много и той всичките ги изцерява. Без да са кръстени, без да са новородени, изцерява ги. Защо? Защото вярваха. Защото те го търсеха. Те искаха. А тия хора не искат да се молим и за тех. Ето сега. Обаждат ми се, моли се за сина ми да остави цигарите. Той иска ли да ги остави? Еми не иска. Еми няма да става. Моли се за дъщеря ми да остави цигарите. Иска ли да ги остави? Не иска. И става. Защо? Защото Бог е дал свободна воля. Дала е свободна воля. Казвай, брат. В началото на годината имах проблеми с краката, тук като се молих, и даже аз имах рана на един крак. Молихме се, раната няма. Слава на Бог. Има още за това. След това, по едно време почнаха тук да ми стават пръстите като такова. На майка ми така имаше артрит. Артрит. И тя ми викаше, бе, сине, сине, като дойдеш на моите години, аз не съм стигнал на моите години, ще видиш. Викам, бе, мамо, уважавам те, ама не искам да ги имам тия неприятности. Отричам се от това нещо. Обаче, като се молихме, брат Петре, его сега, слава почти, на Бог. Да, слава на Бога. И още една така материална неща, поред, налага се да пътувам с стара кола, летно време, която е на границата на брака. Господ ме опази и от глоби да ми сложат, и от происшествия. Благодаря на Бога. Ами да се молим, че е времето лети. Господи, слава да бъдем и до Ти, благодарим и Ти, че можем и да идваме при Теб с нашите просби, нашите благодарения, с нашите молитви.
Ние знаеме, че ти си всемогъщ Бог. Ние те молиме да ни помилваш. Понези от нас, които имат нужда от утешение, утеши ги, които имат нужда от изцерение, изцери ги, Господи, които имаме нужда от изобличение, изобличавай, Господи, и които имат нужда от спасение, спасявай, Господи, уния, които идват при Тебе, които вярват, които искат да получат вечен живот. Смили се за всеки един от нас. Ние те молим и сега, Души Святи, да минеш от глава на глава, от сърце на сърце и да цариш всеки един от нас и да премахнеш всеки порок и всеки недък в духа, душата и тялото. Помогни ни. Молим и ти и за тия бележки, които са представени тук, да чуеш нуждите на нашите брати и сестри, да ги приемеш като писмени молби, представени пред престола на Всемогъщия Бог. Молим и те, Отче Святи, да разгледаш тези молби и да издадеш заповед, постановление за разрешаване проблемите на нашите брати и сестри. Смили се за нас и помилвай ни, Господи, и слава да бъде името Ти. Молим и Ти, Души Святи, да минеш от глава на глава, от сърце на сърце и сега със силата на изцерението, с тази сила, която изцери болните от рак, за които свидетелствах тук, че очите ми са ги видяли, болни от рак и след това изцерени. Моля Ти тези, които сега са живи и царени от рак, да им дадеш сила, мъдрост, знание, по никакъв начин да не се отклонат, нито да забравят това, което Ти си направил, като си ги върнал от смърт в живот. Молим Ти сега, изцерявай, Господи, и премахвай мигрени, главоболия, синузити, изцерявай очи, изцерявай уши, премахвай шум в ушите. Молим и Ти, изцери тази сестра, която в нощно време има някакви тропаници, шумове из апартамента и запрети на този демон да напусне нейния дом. Молим и Те, Господи, изцерявай гърла, изцерявай трахеи, хранопроводи, панкреаси, стомаси, изцерявай бъбреци, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, премахвай астми, изцерявай жлъчки, изцерявай бъбреци, Господи, изцерявай кости и стави, изцерявай кожни заболявания, изцерявай артрити, изцерявай душевни заболявания. Молим и Те, Господи, за уния, които са, те са между нас, нашите брати и сестри, от другите църкви, по леглата, по болниците, в чужбина, където и да са, бъди с тях, благославяй ги, молим и Те, ръководи ги, пази ги. Господи, молим и Те за тази жена Евелина и нейния син Димитър, промисли, Господи, за тях. Развържи Димитър от бесовете и помогни да се намерят свещеници или пастири, които да ги кръстат, за да не бъдат отстранени от църквата. Молим и Те да опазиш дома, Господи, сестра Мария, да изпъдиш всеки лъжлив дух, който я смущава нощно време и ако има и други такива сестри и братя, очисти, освети домовете им. И моля Те, директно говори. Говори ни, ако има неща, които са гнусни пред лицето Ти и ние ги държиме в домовете си, да ги изсвърлим, без да се двоумим. Смили се, Господи, и помилвай тази сестра Русица, Бог да й даде работа, да може да се издържа и да живее. Също така помогни на сина й Ангел,
Бог да му даде покаяние и изцеление на духа, душата и тялото. Смили се, Господи, за тази сестра и цари, синозита и мигрената. Молиме те, Господи, смили се на Любо и дай да се разреши неговия проблем и да настане мир в душата му. Внука на сестра Здравка. Милост за сестра Цветанка и цари духа, душата и тялото й. Разреши проблемите й. Молим те за Николай и цари Господи синозита и цари всички болести и страдания, които има по тялото. Молим те за Кристина, на сестра Розалия, развържи, освободи и цария. Молим те, Господи, и за Деси, укроти духа и да не пречи на църквите, но да се смири. Господи, молим те, смили се за здравето, стомаха, очите и ставите на тази сестра, която е дала тази бележка. Ти я знаеш коя е. Смили се и премахни шума в ушите на тази сестра. Господи, молим те за Твоята рабиня Теменушка, тя има нужда от прошка на греховете. Ето тя съжалява, че 20 години е стояла далеч от Теб и се е покаяла. Пропиляни 20 години, но Ти се радваш сега и небето се радва, когато тя се кае и вика за помощ. Смири се за тази душа, която желая всеки ден да бъде с Теб. Моля Те да премахнеш всяко напрежение и стрес в живота й. Молим Те всеки ден да й помагаш, да я пазиш, да я ръководиш. Молим Те за брат Мартин. Му предстои операция в понеделник. Молим Те, Господи, тази операция да бъде успешна. И дисковете от хернията да бъдат наместени там, където трябва и този човек да бъде изцелен. Молим Те за успешна операция на една сестра Ева от рак на пикочния мехур. Господи, докосни се до тази сестра, дай спасително покаяние. Помогни да сключи мир с небето, да изповяда греховете си, да прости на всички човеци и ние те молим тази операция да бъде сполучлива. Молим те за новорождение, за спасение и царение на Илия и Йола. Благослови и помилвай и брат Веско. Смили се сега за всеки един от нас и цари душите ни, и цари телата ни, и цари духовете ни, и цари домовете ни, и цари църквите ни, Господи. Алилуя! Молим те, бъди с нас, Господи, денем и нощем. Дигай ни на молитва, помагай ни по-често да отваряме Светата Библия, да четеме думите на вечен живот. Молим те за уния брати и сестри, които се отклониха и изоставиха животворящия източник Господ Исус Христос и Словото Божие. И си направиха спукани щерни, които не държат вода и се надяват на човеци и забравят, че е похлеб. Проклет всеки оня, който на човека се надява и на човешката мисъл, а не мари за Господа на силите. Ние сега стоим тук и чакаме помощ, защита и царение, спасение от живия Бог, от възкръсналия Господ Исус Христос, на когото скоро ще празнуваме Неговото Рождество. Помогни ни с благоговение и страх да си спомним за Неговото Рождество. Помогни ни да не се срамуваме и страхуваме
да поздравяваме хората с честито Рождество Христово. Нека тази година Рождество Христово да бъде честито за България. Нови души да се прибавят към спасяващите се по тези рождествени празници. Моля те, благослови всички служители, свещенослужители, хористи, които прославят името ти, Господи, сили, здраве им дай, не допускай да се разболяват. Моля те, опази народа си от грипни епидемии, от настинки, от катастрофи, от препъвани, от падани и наранявани. Господи, благослови майката на брат Пламен, укрепи вярата й и силата й. Молим те и с други сестри, молим те за Елеонора, това детенце. Пази го от всякакво зло и цари го и помилвай го. Господи, благослови баба му и цили и давай. Милост, Господи, смили се за нас, помилвай ни, благослови ни и цари ни. Спаси ни, Господи, слава да бъде на името ти. Сега всички заедно желаем да ти се помолиме. Молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не веди нас в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Ярва в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина от Бог истина, роден и сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Света и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилат и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според писанието, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край, и Дух Святий, Господа, живе да бъде, който от Отца изхожда, Господа и Господа, на рабството Отца и Сина, и който е говорил чрез пророци, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите, и живота във Божия век. Амин. Моли се, Паче. Господи Исусе Христе, халилуя, в този чудесен ден, в който брат Петър има рожден ден, ти си го благословил с 84 години, които той живее на тази земя. Дай му мощно благословение, Господи, и добро здраве, с което да продължи да ни служи и да бъде благословен винаги, всякъде където отива, където ти го водиш, Господи, да се моли за болни хора.
Ето сега тук има дрехи на хора, които са болни, които се надяват и вярват, че ще бъдат изцерени, когато ти чуеш тяхната немощна молитва. Стори го, Господи, според Твоята Божия воля. Амин. Помогни на нас, Господи, които тук присъстваме. Насърчи ни духовно и материално до толкова, доколкото имаме нужда, защото имаме някакви нужди. Изцери ни, Господи, и ни направи по-дълбоко вярващи. Помогни ни да отворим сърцата си за Тебе и винаги и навсякъде да Те споменаваме, както в молитвите си, така и в разговорите си с другите хора. Благодаря Ти, Господи, че винаги ни придружаваш, откакто се помним, защото ние винаги сме били Твои създания и Ти винаги си ни подкрепил до мига, в който наистина сме Те познали. Сега ни помогни да не отстъпваме от Тебе, но да вървим смело напред, защото ако не вървим с Теб, ние няма да успеем да стигнем до заветната цел спасение и вечен живот. Благодаря Ти, Господи. Амин. Да, може да седите, ако има някакво откровение. Господи, молим Ти за сестра Мария, да я помилваш, да я благословиш. Господи, тя е човек и всички ние човеки сме съгрешавали. Божието Слово казва, няма човек, който и малко да е живял на тая земя и нищо да не е съгрешил. Единствен Ти си праведен, Господи, за това Те молиме. Прости греховете, очисти от всяка неправда. Ако има наследствена обремененост, прости греховете и помилвай я, Господи. Молим Ти сега за Твоята изцерителна сила. Господи, ето аз съм свидетел, че Ти си изцерявал от какви ли не заболявали. Сега Те моля, изцери краката й. Изцери крака й. Господи, изцери краката й. Възстанови здравето й. Изцери костите и ставите й. Моля Те, дай съвършено здраве и съвършен мир в душата й. Слава да бъде името Ти. В Твоите ръце предаваме и Те молиме. Благослови и помилвай я, Господи. Слава да бъде името Ти. В името на Исус болести и души напусти. Вън! В името на Исус напускай! В името на Исус всички болести, зли и нечисти духове. Напустете духа, душата, тялото. Домай! В името на Исус бъди изцелена. Амин! Много рано се помоло! Значи едно тъмно куче сипа на немска в чарка седи. И като гониш духа, се махне. Господи, смири се на деси. Помилвай я. Укроти духа й. Да не пречи на събрание. Да слуша майка си и баща си. Да бъде послушна и кротка. Моля Те, Господи, да й възстановиш съвършено мислите, разсъдъка. И да я освободиш от желанието да бъде нейната воля. Но да се научи, когато казва да бъде волята Ти, да се покорява на Твоята воля. И да се покорява на роднините, на баща си, майка си, на пастири, на служители в църква. Подари смирени и покаяни. Моля Те, спаси и цари майки. Дай спасително покаяни. Благослови баща и сестра и цари ги. Амин. Нямам за помазаните. Има ли видение? А, ти за видение не можеш, ме няма. А има ли видение? Има, но после като. Кажи го видение. Едно куче, средно голямо, шарено, къдраво лае. А другото видение, една змия върви, когато се молеше, че си налага воля. Еми, много лошо за тебе ти. За нея чувам Юро Диви, има такива, Юро Диви има такива. Юро Диви. Това брат Тодово. Юро Диви. Те се правят на дедовал. Тропане. Преди си правя сметка, брат Петре, че те познавам около 23 години. И когато дойдех в обкръжението там да се молиме, изповядвах, сега пак ще го изповядвам, че като
вкъщи седна да се моля, спамата беше това, почнах да чувам едно такова, не така, физическо чукане. И като чето то първият там мирният договор, той беше в книгата в 3 лифта, разрових се и открих един вестници, защото аз бях повярвал преди това и си купувах от тия вестници екстрасенс ли, какво беше. Те много хитро. Лечител. Не лечител, не. Екстрасенс и имаше още един там някакъв. Нещо от психотрониката. Горният десен на ръда слагат един библейски стих. И аз се хващам за тази работа, викам, тук са духовни хора. И обаче после разбрах тази работа, като открих и свърлих. Но това чукане продължава. И като се разрових там в един ъгъл на спалната, открих още няколко такива вестника. Махнах ги и това чукане престана. Чухте ли вие, дето ми се чука? Очистете духовете си, това е. Аз в момента, Господи ви помогне, продължавам чисто на дума. Сестра Русица, ангел. Да. Една дума чух, бащата. Той е партиец, член на партия. Той е член на партия. Еми, трябва да се молят за него. Господ да го доведе до покаяние. Шум. Шум в ушите. И аз от време на време го имам точно. Виждам първо една каска такава, която крива цялото лице и след това, че това е каска на скиор. Да. Това виждам. Рак в пикочния мехур. Да. Много трудно видението обаче. Една мида, брат Петре, отворена и вътре едно бисерче. За момент така. Тия страдания ще станат причина да намери бисера. Знаете за кой бисер става дума? Небесното царство. Защото ако не искаме да дойдеме при Исус доброволно, Той допуска страдания, за да отидеме при Него. Опази ни от грипни епидемии и така, така, така. А миналата година го чух това нещо, сега ми се повтари. Грипа е демон. Да, така е. И аз само свидетел съм, че просто го чувствам, когато той тръгва към мен. И моля, Господи, прости греховете, с който съм сгрешил и почвам да го гоня, да се махва от мене. Не изведнъж, обаче идва момент, когато грипа голема. Ако пазите заповедите, изпълнявате това, което ви казвам, нито една болест, която напратих на Египет, няма да ви докосне. Разбирате ли откъде става болест? Отвори ми вратичка и готово. Тук искам да прочета за един кратък псалом за насърчение, за разрешаване на здравословни и материални проблеми. Зарадвах се, когато ми казаха да идем в дома Господен. Ето, нозете ми стоят в твоите порти, Иерусалиме. Иерусалиме, който си устроен като град, сглобен в едно, където възлизат колената, Господните колена, по закон на Израилев да славят името Господне. Там стоят престолите на съда, престолите на дома Давидов. Искайте мир за Иерусалим, да добруват ония, които те обичат. Да бъде мир в твоите стени, добруване в твоите чертози. Заради моите брати и моите ближни казвам, мир тебе. Заради дома на Господа нашия Бог, желая ти добро. Амин. Сега другите. Семенушки, сега е моментът. Докато слушаме. Така. За Димитър. Димитър, който е обладан. Обладан. Виждам един анимационен герой, който прилича на костенурките нинджа.
За Русица. На кой? За Димитър. Първо виждам анимационен герой, който прилича на костенурките нинджа. За Димитър. За Русица, пардон. За после. Нека може за после. За Русица. За работа, нали се молихме. Чувам да си създаде работа. Има хора, които си създават работа и се решава проблема. Е, как да си създаде тя? Ими, не знам. Това чувам, това казвам. Така. Ако знам. Така. За Деси го казах, че за кучето и за змията. За сестра с рак. Да я изповед по мирния договор ми се каза още преди ти да кажеш. И ти го спомена, но на мен ми се даде преди това. Изповед по мирния договор. Честито Рождество Христово. Горят свещи, когато се моли за рождествения празник. Така за бебето, за Елеонора. Кой? За Елеонора. Чувам, ще си има родители. Това чувам, това казвам. Ще си има родители. За Мария също казах. Кучето, което седеше и като се моли да си отива духа, кучето си тръгна. И другото ще видим. Стойте така, да се помолим, пропуснахме, Калинка се обади. Е с няколко месеца кръвотечение. Знаете, има такъв случай, има в Библията. Една жена се докосна до Исус, до дрехата му и беше изцелена. Също така Антонио и Елия се обадиха да се молим и за техния Теодор. Той сега е добре. Какво да правим? Теодор има две баби. Майката на Антонио, майката на Елия. Тя от време на време майката на Елия ходи, но Лили не се натоварва с това да гледа внучето. И що му отиде в детската градина и веднага на другия ден е бол. Но да се помолим и за тях, така както сте, да ведем глави. Господи, молим и те за Калинка, която се обади, да се молим и за нея. Ти знаеш каква е причината. Молим и те, както онази жена, която се допре до дрехата ти беше изцелена, така пък ти те молим и допри се до нейната дреха и тя да бъде изцелена. Моля те и цария, за да може да идва между нас, да ни слуша, да си говорим и заедно да се молим. Благослови Теодор и опази го, Господи, от грипни епидемии. Благослови Ели и цари, щитовидната жлеза. Молим и те и за Лора, която има проблем. Изцерия и помилва я, Господи, докости се до нея и подари спасително покаяние. Молим и те, Господи, да благословиш всеки един от нас. Сега, като си тръгнем от тук, Твоята благодат да ни придружава по домовете ни. Благодарим и Ти, моля Ти и за моята сестра, която е с грип, била и с висока температура. Моля Те и цария и помилвай я, Господи, макар вече да е навлезнала 90-та година, Ти и царяваш и възрастни, и бебета, и деца. За теб няма значение колко е възрастен човек и можеш да го освободиш от болките, от страданията и да го изцериш. Така и цари и сестра ми, Господи. Слава да бъде името Ти. Моля Те, дай сили, укрепи брат Димитър и му дай сили да говори с по-силен глас, за да може всички да го чуваме това, което говори, защото наистина говори неща, които са от значение за нас и то голямо. Молим и Те за Бойка, голямата и цари краката й,
и цари и малката бойка, и цари я помилвай, и цари бъбреците, промисли за работа, помогни Господи да може да се организира и така да се укрепи и здравословно, и духовно. Не чувам. За Ирина. Кой? Ирина. Две операции. Господи, благослови тази жена, която я предлага Бойка. Помилва я и благослови я. Слава да бъде на името ти. Поклон на святото ти име, свята Тройце. Амин. Ако има нещо... За Калинка. Калинка има нещо, видели. Една бутилка вино, ама не е отворена, затворена. Червено по всяка вероятност. Какво означава вино? Какво значи? За нещо опиване да не има. Не, нали, той казваше за един брат да пие по-малко вино заради стомаха. Е, ми не знам, може това да означава, обаче Библията казва, че човеците, които се поклонят на духът на Антихриста, да не би да се е поклонила на Антихриста, ще пият от чашата на Божия гняв, от виното, примесено, не знам как беше там, ще пият тие, които се поклонят на Антихриста. Да не се чуда, тето тук се молим и за кой беше. Много време се молим. За ангел и за Ионка. И се дава бащата, член на партията. Какво значи член на партията? Поклонял се, е дал обещани и се е клел, че ще служи на партията, а не на Бога. А тая партия е враг номер едно на християнството в България. Враг номер едно е партия. И ти си след на тая партия, поклонял си се на Антихриста и тогава идва наказание. Така че тя ще чуе, тя слуша нашите предавания, ако е член на партията, да си направи сметка. Аз съм свидетел на една стара Елена, там от Пловдиско беше. 20 години се молим за нея. Къде ти е партийния билет? Тук е, обаче аз няма да говоря. И накрая си отиде. Свидетел съм на един летец. Ето като иде съм. Слади ли си на партията? Да, можеш ли да се откажеш? Разбира се. Само, че не знам къде ми е партийния билет. Йо, дъщеря му донесе два. Единия на БСП, другия на БКП. Нареза ги с една новица, пърли в кофата на Буков, той трепереше от Паркинсон. Седе тук, дойде тук и вика, ей, абе ти не ме ли познаваш? Ама ти ли си, бе? И аз съм, бе. И какво стана? Ми изчезна Паркинсон. Давайте, бе. Нема да стане. Не може да служи на двама господа. Ще бъдем членове на партията, ще говорим и против църквата, ще преследваме християните, ще ставаме съучастници в тия, които избиха толкова християни, взривиха църквата Света Неделя и загинаха 200 невинни жени и старци и когато тая партия поддържаш, ти ставаш съучастник. Ти ставаш съучастник и отговаряш за тия, за тая кръв, пролята кръв. Може ли Господ да спасява комунисти? Разбира се. Той спасява всеки човек. Обаче, какво трябва да направи? Да си избере. Или на Антихриста, или на Христос. Не може да се изслуши на двама. Който се поклони на Антихриста, ще пие от чашата на Божия гняв. От виното, което се намира в чашата на Божия гняв. Това е. Добре, кажи бъде. Сестра Ани, на който сестра, видях така всяка банали, брат, те трябва
като полумах и ни се казва, че това не е за изцеление, а за възстановяване на тялото. Да не те повече банан. Не знам. Добре, ще им кажа. Има ли друг някой да каже нещо? Няма. Тогава брат Димитър да заповяда. Да отдадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно. Ще продължим нашите размишления. Откровение, 16 глава, от 1 до 9 стих. И чух из храма силен глас, който казваше на седемте ангела: идете да излейте на земята седемте чаши на Божия гняв. И първият отиде да изля чашата си на земята. И появи се лоша и люта рана на ония човеци, които идеха след звяра и които се кланеха на неговия образ. Вторият изля чашата си в морето и то стана кръв, като на мъртвец. И всяка жива твар в морето умря. Третият ангел изля чашата си в реките и във водните извори. И водата им стана кръв. И чух ангела на водите да казва: праведен си ти, пресвяти, който си и който си бил, задето си отсъдил така, понеже те проляха кръв на светии и на пророци, той ти си им дал да пият кръв. Те заслужават за това. И друг чух от олтара да казвам: така, Господи, Боже всемогъщи, истини и праведни са Твоите съдби. Четвъртият ангел изля чашата си върху слънцето, и на което се позволи да жеже човеците с огън. А като се опекоха човеците от голямата жега, похулиха името на Бога, който има власт над тия язви, и не се покаяха за делата си. Амин. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който преминава вече. И ти благодарим, че ни даваш тази възможност да се събираме в името на Твоя възлюбен син, да общуваме помежду си, да се радваме на Твоето присъствие и изобилната Твоя благодат. Да Ти благодарим за всичката Твоя благост, милост, непрестанна грижа, за всичко, което даваш в нашия живот. И Ти благодарим най-вече за Господ Исус Христос, Твоя възлюбен Син, когато Ти изпрати да страда и умре за нашите грехове и престъпления, да умре заради греховете ни, проля кръвта си на Голготският кръст заради нас. Ни ти благодарим за всичката Твоя благост, милост, непрестанна грижа. Той възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и царува до вечни векове. И сега Ти се молим, Отче благи, в Неговото име, да благословиш всеки един от нас. Амин. Според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат.
ни желаем да прославим Твой възлюбен Син, нашият Господ Иисус Христос между нашия народ, като велик Бог, спасител на човешка душа, изцелител на човешкото тяло. И затова ние се нуждаем от силата на Твоя Свят Дух и ти се молим, изпълни всеки един от нас, ръководени, наставлявани, да растем благодат истина и всичко това, което вършим, да бъде за прослава на Твоята. Оставяме се в Твоята мощна десница. Молим заради Господ Исус Христос, комуто да бъде слава увеки. Амин. Апостол Йоан започва да обяснява словото си, онова, което е видял и онова, което става на небето. И чух из храма силен глас, онова, което става в материалния свят на земята и резултат от тези неща, които стават на небето. И ни виждаме, че онова, което става и чрез действието на всемогъщия Бог, глас, който иза от храмът, от алтаря, там, където е всемогъщият Бог. И какво прогласява този глас, който могъщ и изпълва цялата Вселена? Седем ангела са призовани да излеят последните наказания на човеците в седемте чаши на Божия гняв. Това словото ни казва, че това са последните наказания, които трябва да понесе човечеството. Обаче Бог прави разлика между своите и нечестивите човеци. И тук дава това обяснение, че тази язва, първият ангел, който излива от своята чаша върху човеците, които се покланят на звяра, които носят неговият печат на челото си или на ръката, те биват засегнати от тази язва, от това съдържание на чашата, което е именно Божият гняв. И какво се получава? Първата чаша предизвиква голяма язва в телата на човеците. Някои преводачи са разменили името на и същността на съдържанието, и което предизвиква тази язва. Лоше или от рана, един превод има, друг превод е дадено зъл и люд струпи. Какво разбирате вие под струпи? Ако сте наблюдавали някой ранен, когато започва да зараства раната му, се покрива с твърда корица отгоре, обаче предизвика сърбеж и трябва да се чеси отгоре. Това
успокоява нервите, но раздразнява самата рана. И затова казва струпей. Уши раната започва да заздравява, а пък ти я раздразняваш с това чесане, защото те облегчаване по-малко. А идва до там, че това засъхно почва да се отлепва от раната и почва да кърви наново. И ти уж действаш, за да се успокоиш, а увеличаваш дразнението върху тялото. Някои преводачи са го давали, че е като цири, който дразни човешкото тяло. И какъв е резултатът? От това, което постига човеците, човеците казва, похулиха Бога. Не му дадоха слава, не му се признаха за виновни, а те почнаха да го хулят. Човеците похулиха Бога. И тук може да си спомним онова, което ни казва пророк Даниил, когато се явява тази божествена присъда чрез ръката, която пише по стената на двореца, че това е резултат, наказание, онова, което вършат людите им. И пета глава, книгата на пророк Даниил, той ни обяснява, това е дядо Валтасар, това е дядо на Богодоносър, беше горделив, но Бог го смири. Той беше наказан. Някои тълкователи смятат, че е полудял. Той се превърнал на животно, което започнал да яде трева. Докато каза, се смири и призна, че всемогъщият Бог управлява този свят. И тогава пророк Даниил отправя този укор към Валтасар. А ти, негов внук, знаеш това, че той се смири и призна, че всемогъщият владее всичко тук. А ти знаеш това, а го предизвикваш, повзе тези съдове, които бяха предназначени да служи, в служението на всемогъщия Бог, и почна да пиеш вино с тях, да хвалиш своите богове. А не знаеш, че в неговата ръка е твоят живот. Ти зависиш от него. И ето именно тук людите хвалят своите богове, а презират се могъщи. Техният живот е в ръката му, а те го хулят. Това е резултат от това въздействие на тези струпи и тези рани, които предизвикват тези страдания на людите, които са нечестиви и обхванати от злоба и ненавист към всемогъщият Бог, обхванати от тази гордост, го хулят, вместо да признават, че са виновни, че понасят тези наказания в резултат на своите грехове. Имаме разминаване на състоянието, на духовното състояние на людите. Вместо да признаеш вината си, ти почваш да говориш хули против всемогъщия, който владее всичко. Именно това е резултат от първата чаша. И след това втората чаша, вторият ангел излива
върху водните извори, реките и всичко се превръща в кръв. И ето оценката, която дава ангелът, какво? Праведен си Господ. Тези люди проляха кръвта на Твоите свети. Тези люди проляха кръвта на своите, на Твоите пророци. И Ти си им дал да пият кръв. Защо? Защото третият ангел изле чашата си върху слънцето. И то започва да увеличава топлината и предизвика жаждата. Човекът иска да пие, а Бог му дава, е кръвта се пиеш. И тук ангел, праведен си Господ, ти си отсъдил тези люди, които проливат твоята кръв, на кръвта на твоите свети и си им дал да пият кръв. Резултатът е, че всичко живо, което е в морето, бива отровено. Предизвика какво? Недоимък на храна. Всички риби и умират. Всички жители, които са около морето и се прехранват от храната на рибите, няма. Предизвиква материална щета. И така. Едно след друго се трупат тези нещастия върху злобата, върху човеците, които вместо да се покаят, изявяват своята злоба и се и хулят всемогъщият Бог. Самите човеци, земята, водните извори са под Божията власт и Той ги уврежда, същевременно с това увеличава страданията на нечестивите. И точно от алтаря излиза този глас, там, където се поклане човеците, там, където се хвали всемогъщият Бог в алтаря, оттам идва този глас на ангела, който прави преценката, че онова, което всемогъщият върши, е именно правилно и трябва да бъде понесено от човеците. Резултатът и човеците се озлобяват, не съзнават, не се признават за грешници. И вместо да се признават за грешници, вече се подготвят да понасят другите останали страдания. Слънцето увеличава своята активност. Людите почват да понасят това страдание, защото човешкото тело е оразмерено от Твореца да понася известни натоварване, но има граница, до която може да се достигне. Именно това става в след изливането на четвъртата чаша. Висока активност на слънцето. Човеците се опекоха, казва, като лист, който изсъхнал от всичко. Но тук виждаме онова, което Бог върши като резултат от покварата на грешите в този свят. Отговорът
го дава ангелът. Праведен си, Господи, праведен си. Всичко това, което става в този свят, е резултат от действието на Твореца. Съдбите, Господи, са праведни. Знаете ли, и без изключение справедливи. Псалом 19, 9 стих. И тук искам да прочета нещо в книгата на пророк Исаия. Може и казва да свири тръба и градът да не се оплаши людите. Може да стане нещо и Господ да не го е допуснал. 41 глава, книгата на пророк Исаия. Всемогъщият Бог твори всичко. Аз творя злото, аз творя и доброто. Това е суверенният Господар на Вселената, нашия Господ. Той твори всичко. Нещо искам да запомните. Когато възниква грехът, Бог го взима под контрол. Той го контролира. Ако не контролира злото в този свят, той ще бъде разсипан от нечестивите люди, от нечестивите сили. Бог контролира грехът. Нищо не става без неговото разрешение. Затова трябва да приеме с благодарност това, което дошло до нас. Защото ние не можем да си представим, ако Бог не контролира тези сили нечисти, които какви поражини биха завършили в тази земя и между човеците. Праведен е Господ. Неговите съдби са праведни. Именно това, което ни казва този ангел, гласът е праведен си Господи. Твоите съдби са справедливи. Какво трябва ние да реагираме? Как? Да се съгласим с това, което Бог върши. И думата ден слава. Точно това обвинява ангелът. Людите не се покаяха, не отдадоха слава на Всемогъщия Бог. А почнаха да го хулят и да се покланят на своите идоли. Именно тези предупреждения ни дава Бог чрез Словото. Бог ни показва онова, което ще стане в бъдеще. А ние виждаме, че това вече става. Ако заедно внимателно четете пресата ли служите, вижте, че види, че няма да мине ден, да няма катастрофа в него. Няма да мине ден, да няма унищожаване на човешки живот. Резултат от нечистието. Защо? Защото Бог е справедлив, праведен. Всяко нещо ще получи своята отплата. Без изключение. Искам един стих да научите от Божието Слово. Това е в книгата Еклисиаст. Мисля, че беше 8 глава и 11-12 стих. Каза, понеже присъдата за нечестиво дело не се изпълнява веднага, човешкото сърце е наклонно да върши грях. И значи чуете извинение,
аз толкова работи забравя. Няма нищо останало. Не, нищо, няма такова нещо. Присъдата за нечистия удел се, не се изпълнява веднага. Защо? Бог чака. Да. Това обяснява апостол Павел и апостол Петър. Бог не иска да загине човек. Чака да се покае. Веднага не наказва. Чака как ще реагира човекът. Но това не значи, че ще се избегне наказанието, че ще се понесе. Но Бог дава време как ние ще реагираме към това, което Той е допуснал в нашия живот. Той е суверен господар. Това значи, никой не може да промени нещо от това, което Той решава. Той е суверен господар на тази земя. И затова всички опити на човеците да променят нещо от Неговото решение са обречени на провал. Няма да стане. Земята е Бог даде някой на човекът да живее дали. Но всяко, на всички народи са определени местата, където живеят. Така казва Словото. Какво каза Бог на, да, на Авраам? Тая земя за тебе. Тя на твоите потомци. Това е. Може да не си съгласен, ама Той дава, защото Той е господар на земята. Някой да успорва тази истина, че Господ не е направил земята, че не е Негова. Тая земя е моя, казва, аз се давам на тебе. Така че, онова, което Господ решава, никой не може да го промени. Ние ще видим и следващата глава там, тази битката за Армагедон. Бог ще съди човеците, които разпределят земята на Израиля. Той го казва, не го казва. Ще ги съди. Разделиха земята ми, казва. Как ще отговорим на това нещо? Че ние разделяме неговата земя. Така, тези неща, Бог ги открива в Словото, да знаем какво ще става. Не се бойте, Господ ръководи тази свят. Той е царът на Вселената. Всичко е под него в контрол. Той допуска, Той възнаграждава, Той наказва всичко. Но от нас иска да внимаваме, да слушаме каквото ни казва и да го вършим. И тогава ние сме свободни от всичко. Ама ще стане. Ми каквото ще да стане, то управлява. Ние сме заедно с него. Така че имаме пред себе си една вечност, която ни обещана от Господ Исус Христос. Времето е наше. То ни е дадено на нас чрез Господ Исус Христос. И затова Бог казва в Словото, има време за всичко. Има време за всичко. Имаме на разположение цяла вечност. И тази вечност е на нас, дадена от Бога. Никой не може да ни отнеме. Никой. Защото тя е дадена от Бога. А вечността е Негова. А ние сме Негови синове и дъщери. И Той ни разкрива в Слово какво ще става в този свят, докато дойде Неговото тържество. Бог да ни благослови, да устояваме в тази истина. Той е всемогъщият Бог и сме Негови синове и дъщери. И сме наследници. Това е нашето наследство, което Бог ни е дал. Бог да ни благослови. Амин. Отче святи праведни, благодарим Ти за Словото, което си ни дал да се получавам. Благодарим Ти за тези истини, които Ти ни разкриваш. Благодарим Ти, че Ти си този, който владееш абсолютно всичко. И
и се молим, че Боги ръководи ни с духът си, да не се отклонява нито наляво, нито надясно, но през всички дни на нашия живот да следваме Господ Исус Христос, да бъдем в Твоята вечност, заедно с всичките свети и сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух. Един Бог в три лица да бъде с всички нас, амин. С домовете ни, амин. С чедата ни, с църквата си на това място, с църквата си в селата наша страна и с Христовата църква по целия свят сега и през вековете.